Този полусезон, пролетния, то не полусезон, да кажем пролетния дял на първенството, той премина в Дунав Русе и с така много добрата си игра, с трите гола, които успя да вкара двата на Ботев Пловдив за победата на Дунав с 2-0 и то като гости. И за гола срещу Левски равния резултат 2-2, който Дунав постигна, както и за така цялостното си добро представяне, той беше номиниран от Пресклуб България като една от номинациите за футболист на месец февруари. Другите две номинации, нали, това са съответно, както знаете, играчите на кръговете, които се изиграха през месец февруари, и те са играчи на 20-ти кръг в нашата анкета Руи Петро от ЦСКА София и Иван Минчев от Славия, който стана играч на 21-ти кръг. Пак ви припомням, че нали, ние си запазваме правото да номинираме и футболисти, които не са ставали играчи на кръга по по една или друга причина, но пък са имали много добри изяви и са вкарвали решаващи голове за своите отбори по време на изминалия месец. Тази анкета е сред спортните журналисти и вие сте определили със своите гласове последния начин класирането за футболист номер 1 на месец февруари. От общо 25 гласували спортни журналисти и редакции, 11 гласа са за Бирсен Карагерен от Дунав Русе, за доброто представяне и решителните полове за успехите на отбора, 10 гласа, един по-малко, получава Руи Петро от ЦСКА София, който е играч на 20-ти кръг в анкетата на Пресклуб България, и 4 гласа са за Иван Минчев от Славия, който беше пък избран от треньорите за играч на 21-ти кръг. Искам да благодаря и на ръководството на Дунав Русе в лицето на изпълнителния директор господин Ивайло Петков, който винаги така се отзовава и по възможно най-бързия начин ние се срещаме с футболистите, които са отличени и получават нашите награди, а моята колежка ще връчи за първи път сребърно-златната футболна топка във вид на значка на Бирсен Карагерен. Още малко да се издигнете нагоре. На шестото място, още малко нагоре. И на там?